Здравейте хора, вие сте с невероятните фокуси на Светлин Руменов Таренгов. И аз съм много вдъхновен от момчето Петър Петров, който също във Фейсбук направи такъв клип. Аз просто съм толкова вдъхновен, че някакси копирам от клипа, но направих различни фокуси, защото иначе може да ме арестуват за това. Гледайте сега. Тук има деветка каро. Виждате я, нали? Виждате я? Добре, гледайте сега. Изведнъж има поп-купа! Знаете ли как го направих? Просто размених картите. Гледайте сега. Сега съм с тази червена тениска, нали? Да, така. Гледайте сега. Тениска. И сега съм с тази черна тениска. Знаете ли как го направих? Просто, както бях с тази тениска, съблякох я и облякох тази. Много добре. Имам още два фокуса за показване, но те са малко по-сложни, затова гледайте внимателно. Тук имам една химикалка. Гледайте сега. И направих две. Този фокус е тайна и няма да ви кажа как се прави, защото не искам да разбулвам магията. Сега последния и най-важен фокус. Шапка. Няма нищо в нея. Няма заек. Гледайте сега. Още няма заек. Спирай. И такова хора, да не забравя преди да спрем клипа, абонирайте се и харесайте. Извинявам се, няма да правя повече клипове с магия, защото не съм толкова добър, колкото Петър Петров и не съм научил още толкова фокуси. Затова за сега ще е само това, но харесайте и абонирайте.